Здравейте, уважаеми! Днес ще ви представя новият обектив на Sigma. Ето това малко прекрасно бижу. Това е 12 мм от Sigma Contemporary версия с бленда 1.4. Както виждате, обективът е изключително малък, лек и компактен. Имате предна и задна капачка. Произведен е в Япония, както се пише на самия обектив. Има и малък сенник. Сенника се поставя изключително лесно, само с едно щракване. Блендата на обектива се регулира посредством ето този пръстен, като имате опция от F1.4 до F16, както и автоматичен режим, при който вече може да използвате различни настройки на фотоапарата. Резбата за филтър е 62 мм, което прави използването на филтрите не много скъпо, лесно и удобно. Искам да започна сега с моя чеклист за проверка на обектива. От фотографски системи ми предоставиха този обектив, за което много благодаря, и аз съм един от първите хора, които го е тествал в България и въобще в света. Започваме сега с моя чеклист по списък за ето този страхотен малък обектив. Направил съм си малък пищов, по който да гледам. Започваме с визията на обектива. Както вече казах, обективът е изключително малък, лек, компактен и удобен. Някъде тук ще поставя и техническите характеристики и спецификации. В ревюто ще ви представя кадри преди и след обработката, т.е. директен JPEG от фотоапарата, а накрая на видеото ще видите вече обработените кадри, за да добиете представа какво може да се случи преди и след обработката на един кадър. В линк отдолу в описанието под видеото ще получите и достъп до Google Drive папка, в която ще можете да разглеждате и да сваляте файловете, да им правите анализ на собствените си компютри. Ще имате на разположение RAW и JPEG файловете там. Следващия ми чек в листа е удобство и комфорт. Обективът наистина е малък, лек и удобен. Също много удобно е и променянето на блендата от ринга. Върти се изключително лесно и приятно, като имате щракване за всяка една третина от блендата. Фокусният ринг също е много плавен и лесен, ако снимате видео евентуално. Сенника, както казах, се слага и маха супер лесно и удобно, и резбата за филтър е 62 мм. Чуйте само как ще трака. Автоматичен режим. Обективът, който тествам, е за Fuji X-Mount. Той е за кроп версия, APS-C сензор. Може да го ползвате също и за останалите системи, които ще изброя ето тук, евентуално във видеото. Нека да преминем към фокуса и фокусирането, което предоставя обектива. Успях да заснема малко и кратки видеа, които ще видите, но мисля, че фокусирането е изключително добро и бързо, като това е все пак 12 мм обектив. Ще се ползва в определени ситуации при видео и при снимки. Започваме с портрет. Все пак, знаете, 12 мм не е универсален портретен обектив, но въпреки това с него могат да се създават страхотни изкривени арт изпълнения.
Ще покажа само няколко кадъра от портрети, а по-нататък при по-дълготрайно ползване ще видите и още. Макро. Интересно, макро с 12 мм, но мога да кажа, че обектива може да фокусира от изключително близка дистанция. Общо взето, може да фокусира почти директно поставен върху обекта. Както ще видите от снимките на тези листенца, които показвам след малко, обектива фокусира наистина от супер близо. Може би ето такова разстояние, приближено почти директно до лещата. Детайлът е много добър, картината е остра и, както сами ще видите от примерите, има изключително много цвят, детайли и добра визия. Следващата графа е зум. Разбира се, този обектив няма зум, той е твърд, т.е. постоянни 12 мм и променлива бленда от 1.4 до f16. Зума тук е крачен. Колкото повече ходим насам-натам, толкова повече се приближаваме или отдалечаваме. Понякога знаете, че при широкоъгълните обективи дори една крачка създава много различна визия и съвсем друга картина и снимка. Пейзаж. Следващото нещо, за което много може да използваме този обектив. Както ще видите от примерите за пейзажни кадри и панорами са доста повече. За съжаление няма много от астро или нощна фотография, но времето, с което разполагах, и атмосферните условия, все пак беше пълнолуние преди Персеиди, малко трудно да направим такива снимки за показване. По-нататък във времето вече ще видите и примерите. Нощни снимки. Нещо, в което обективът е много силен. Тества го на различни бленди. На 1.4, на 2, на 2.8, на 5.6, дори и на 8. Това, че обективът е с 12 мм фокусно разстояние, позволява снимането от ръка на много ниски скорости. Както ще видите в кадрите, имам заснети кадри на 1/5, 1/6 от секундата, 1/10, 1/20 и нагоре в тъмното, но все пак картината е достатъчно поносима и остра. Следващата графа е дефокус и бокие. Съответно, на бленда 1.4 имате много добър дефокус, въпреки че този обектив е доста широкоъгълен, но ще видите в някои примери как фонът отзад почти не се вижда. Размазан на бленда 1.4, 2 до 2.8, след това вече започва малко да се прояснява, като фонът, разбира се, го регулирате от ринга тук за блендата, който чуете само. Колко нежно и плавно штрака. Снимане срещу слънцето. Друг сериозен проблем, който аз много често срещам при използването на широкоъгълни обективи. Съответно, обичам да снимам срещу слънцето. Да правя разпръснати лъчи, да правя арт изпълнения, дори половината кадър да е изгорял. Съответно, тук при този обектив, при затворена бленда, ще видите примерите, които са при снимане срещу слънцето. Мога да кажа, че съм доста доволен и приятно изненадан от резултата. Картината е остра и достатъчно добра за преки слънчеви лъчи, навлизащи в камерата. Хроматични аберации. Нещото, от което аз твърде малко се интересувам, тъй като могат лесно да се коригират в фотообработващата програма, било то Lightroom, Photoshop или друга, която използвате, а в същото време и не ме засяга толкова, тъй като за мен е важен кадъра, спомена и емоцията уловена, независимо с кой обектив е направена снимката.
Така че за хроматичните аберации по-нататък ще гледате ревюта от някои от специалистите, но не и от мен. Аз не съм толкова вещ в намирането и показването на тези минуси или плюсове на самите обективи. Какво е за момента заключението ми и впечатленията от този обектив? Лек, компактен и удобен, както казах. Ще видим и на каква цена ще бъде пуснат официално в България. Той е от серията C Contemporary на Sigma. Те имат Art серия и Sport серия, но от картината, която успях да видя и която вие ще видите в примерите, както и в зума, който ще ви дам в Lightroom, преди и след обработка на изображенията, мога да кажа, че обектива се представя доста повече от добре и много над очакванията ми. Аз като цяло не снимам много с широки обективи, съответно не съм и толкова любител на астрофотографията, но мисля, че този обектив ще бъде едно от попълненията ми малко по-нататък във времето, защото наистина може да се носи навсякъде, дори и в джоба в определени ситуации, а винаги може да потрябва и да снимате нещо широко, красиво, достатъчно остро и подходящо за вашия репортаж или дори екскурзия. Дали аз лично бих си купил този обектив? Да, със сигурност той ще бъде едно от следващите ми попълнения в колекцията, въпреки че съм фен на зум обективите. Искам само да вметна, че това видео не е спонсорирано от Sigma, нито от Фотографски системи или от който и да е друг представител на марката. Просто получих обектива за преглед, тест и обективна оценка спрямо моят начин на снимане и на работа.